Кажи ми това, доста силно коментари за матча от Сиен. Загубихме един матч, който в никакъв случай не трябваше да загубим. Изключително така важен стратегическа гледна точка матч. Но вината естествено трябва да търсим в нас, в себе си. Имахме ситуации, особено през първото по време бяхме доминантния отбор. Много ситуации, които можехме да развием и да доразвием и да вкараме гол. Не успяхме. Получихме гол в началото на второто по време и нашата организация в играта тотално се разруши. Започнахме да прибързаме, да така припряно, нервно да играем и максимално лиснихме отбора на Арда Кърджали. Но пак казвам, вината трябва да се изключително върху нас. Сега дали е имало дуспа това, което коментират футболисти, не знам, аз попитах съдята, това било естествено положение. Аз малко не мога да се гласа с него, това да е естествено положение на футболиста, но както и да не го коментирам, не искам да се оправдаваме с съдисто. Причината основно трябва да търсим в нас, за това, че ние не бяхме концентрирани в сублимните важните моменти, които вкараме гола. Даже спомням ситуацията, преди да получим гола, имахме реална шанс ние да вкараме пробив на Крум Стоянов, който трябваше само 5 см по-назад да я върне към нашия нападател фал. Не успяхме, контратака, бяхме разсворени и се получи така този неприятен гол за нас. Което казвам се, този гол, нашия отбор вече не беше този отбор, който беше през първото по време. Нарушихме се тотално така стила и начин на игра. За разлика от друг път и с Пирин и предния матч с Сетър, когато в последните минути Берой наложи натиск, показа характер, днес не си на какво давате този хаос? Буквално хаос настъпи в отбора. Да, и какво да кажа, значи влязах и неподготвени хора. Един Кукула не е готов физически изобщо. Но ние търсим, понеже знаехме, че отбора на Арда Кърджали ще бъде максимално прибран. На нас ни трябва човек, който се опита да скача горе на втория етаж и град. Но той не е готов, това е видно. Липсваше ни Фангови, десния крайен защитник, който в този матч беше много нужен. Стана така, че Хасан играе в позиция, която никога не е играл момчето. Но трябваше да затваря зоната и да се включва, но това не е неговия начин на игра. Така че в тези така ситуации нашия отбор изневери на себе си най-вече и липсваше тази ширина на атаката, която казвам, че с крайните защити, която ние винаги я даваме. И може би гола много рано, който падна, тотално така наруши ритъма на игра и организацията. Искахме да изравним максимално бързо, имахме огромното желание, прибързахме недодадени топки, неточни топки и улеснихме изключително много противника с това начин на игра, който показахме през второто по време. Статистиката показва 14 корнера и сигурно още 15-20 центрирания. Да. Ако беше пред нашата врата, сигурно ще има 4-5 гола. При тези 14-15 корнера и тези центриране, за голямо съжаление, не мога да ги вкараме. Стандартните изпълнения. Това не е също един огромен проблем при нас. Както пред нашата врата, така и пред противниковата врата. Преди мача Старо село, мислите вече само там. Ами, какво да ви кажа? Търсим всеки един мач максимум. Колко ще успеем, дано и малко напрежението да падне, защото тук се коментира и се говори вече по вестници и по медиите, че едва ли нашия отбор се бори за шампионски титли. Аз казах, че нашия отбор не е готов и нямаме този потенциал, тази дълбочина в състава. Дано това напрежение да спадне, да се успокоят малко и да играем малко този футбол, който показаха в началото. Направихте рукава на вратата, доволен сте от заявите на Генари Ганев? Ами не мога да обвинявам, чето разбира се, стоеше сигурно, стабилно. Те не са имали кой с някакви положения ситуации. Един удари гол. Това е положение. Благодаря.